Време е да приготвя вечерята във ваша компания. Надявам се това, което ще ви покажа, да ви се хареса. Какво имам тук? Два вида салати, моцарела, див лук, розмарин, месо, гъби, чери домати, лук, сметана. Хайде да видим какво ще приготвим. Ще започна първо с месото. Първото нещо, което ще направя, е да махна мазнината от това прекрасно филе. Месото е свинско, предполагам, забелязвате. Сега отстранявам мазнините, загрявам фурната и след това ще го вкусим, за да бъде крехко и сочно. Ето какво се случи с месото ми. Вече е вкусено. Направила съм няколко разреза, за да може да се опече добре. Слагате подправки, които на вас ви се харесват. Аз лично без сос не мога. Много ми харесва как се получава. И това, което съм се отделила тук с килитки чесън, ще ги вкараме ето в тези разрези. И печем до готовност в фурната. Моята фурна е предварително загрята на 180 градуса и може би за 35-40 минути ще видя. Честно да ви кажа, не знам точно колко време ще му отнеме. И ето, месото е готово. Слагам го в тавичка. Както виждате, имам хартия за печене и го оставяме да се сготви. Забравих розмаринчето. Докато месото се приготвя, ще сглобя и салатата. Ще ви покажа каква салата съм избрала днес. Това е смесица от бейби спанак, шарена салата, цвекло, каквото се сетите. Тук съм се ги измила и подсушила предварително. А в тази чаша съм си направила дресинг сос, напълно обикновен, зехтин, сол, черен пипер, лимонов сок изцеден и малко балсамико, но за да не ровя в чинията и после да се налага да овкусяваме, мисля предварително да си я овкуся. Ще оставя малко и за след това да я поля отгоре. Това, което правя, разбърквам, само да пробвам. Чудесно, харесва ми. Салатата вече е овкусена. Взимаме ето тази моцарелка, слагаме тук по средата, както знаете, аз обичам много да ми е красиво. И какво правим? Подреждам салатата ето по този начин. Така, и понеже обичам странните комбинации, днес в салатата ми ще има праскови. Така ми дойде отвътре, така правят и известните шефове. И за малко да забравя да си изпека ето тази багетка. Слагам две в ерфраерчето. Хлебчетата вече са готови. Слагаме ги ето тук. Трябваше да имам по-интересна чиния, за да стане по-добра в презентацията. Тук сложих малко босилек и какво правиме? Украсяваме с доматките, прасковката и накрая ще сложим малко каламата. Маслините са ужасно вкусни, този път случих. И ето ни е салатата. Сега ще напръскаме ето така съвсем лекичко, отново със сос, но аз лично обичам винаги салатите ми да са предварително вкусени. Особено в плоска чиния няма да е много удобно да се разбърка. Така че мисля, че се получи чудесно. Мога да ви кажа какво също бих добавила, примерно някакви ядки семена, но това, което имах аз, беше така доста старичко и реших да не слагам. Общо заето, ето я и салатата ни за тази вечер. Тя е готова, връщаме се към месото. И докато чакам месото, ще направя соса. Той ще бъде от гъби, лук,
малко брашно и сметана. Декорацията ще бъде див лук и розмарин. Честно да ви кажа, в нашето семейство всички харесват, когато в ястието има сметана. А и със тощи определено става доста, доста по-вкусно. Нарочно ползвам бутер, за да е по-вкусничко. Сега гъбите, когато обмекнат гъбите, ще добавя и лука. Така гъбките се бланшираха, слагаме и лука. Разбира се, ще добавим малко сол и черен пипер. Сега добавям и една ложица брашенце. И слагам малко от сметаната. Може би половината косичка или случа малко повече. И сега останало да добавя и дивия лук. Виждате колко бързо се сгъсти. И мисля, че соса е готов. Готови сме, оставяме това настрана и се връщаме към месото. Ето го и него, приятели. Сега ще го нарежа на малки парчета и ще украся нашата чиния. Ето, виждате колко добре е изпечено отвътре. Тук цаката е да го хваните на време, за да не стане сухо. Ето как ще подредя и моята чиния. Тук слагам едно парченце, още едно и още едно. И сега ще залея със соса. Няма как да не залея месцето с лимонов сок. Слагаме и ето това отгоре. Само че да видим как да го застопорим. С една ръка ще ми е доста трудно. Ето така. Малко домачета и бон апети! Приятели, надявам се да съм ви дала интересна идея за вечеря. Ужасно вкусна е, няма да ви убеждавам, защото трябва вие да пробвате. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала ми. От мен бон апети!